красив сандвич се получава. Добавяме 2 яйца. Снимаме лещата в миксер. Към нея добавяме кисело млеко. Добавяме псилиум, 4 супени лъжици. Добавяме половин лъжичка сода, изгасена с една супена лъжица оцет. И добавяме олио. 2. Добавяме 3 супени лъжици олио. Получената смес оформяме топчета и ги слагаме в силиконова форма да се печат в фурната. Така получените бургери отгоре посипваме с слънчогледови тиквени семки и сусан. Ето така изпечените бургери. Ето така се получава в разрез. Ето такъв красив сандвич се получава. Приятен апетит!